ставаш? 7. На колко години, разбрахте ли? Да, 7. Колко каза? 7. И какво има на тортата? На Сузан снимката. На Сузан снимката, друго какво виждате на тортата? И пеперутки. И пеперутки има, да. Така, друго? Крем. Крем ли бе? Добре. Тук какво виждате, бе, деца? 7. Какво е това 7? 7 усещи. Седем свещичката на свещичката. Колко е цифрата? Коя цифра? Цифрата 7. А знаете ли, тук има едни надписи. Сузан може да чете, нека да прочете Сузан. Честит рожден ден, Сузан 7 години. Чухте ли какво пишело на тортата? Да. Какво пишело? Честит рожден ден, Сузан. И на колко години става Сузан? 7. На 7 години вече Сузан. И ти не си, нямаш навършени още 7 години. Так, Евре, стига ли? Какво ще правим сега? Какво ще правим сега? Я кажете ми сега. Защо седна тук Сузан? Ще го палиме. Защо седна тук Сузан? Палиме ли? Къде го палиме? Защо седна тук Сузан? Защото ще... Защото каква е тя? Има рожден ден. Има рожден ден, тя е рожденничка. И кога беше родена тя? На 1 февруари. И днеска сме 1 февруари, затова Сузан днеска се празнува рождения ден. И какво ще пожелаем ние на Сузан сега? С какво ще я поздравим? Здраве, радост. Тамам, това ще пожелаем. Няма ли да пеем нещо? Няма ли да кажем стихотворение? Няма ли нищо? Няма с нищо ли да я поздравим? Не. Песничка няма ли да пеете? Да. Дай да изпейте една песничка да видим. Коя песничка искате да изпеете? Баба И Марта с тази песничка да поздравим Сузан. Не, баба Марта троп. Знаете ли я? Не ги знаеме. Скокичен се, момичен. Добре, станете тогава всички. 3, 3, 4. Скокичен се, момичен се, бяло белени. Ама само на Сузан гласа се чува. То си дошла толкова странно. Само за мъничко, що си дошла толкова рано. Само за мъничко, аз си дойдох, мила, с радост да ми известя, че снегът си вече отива, иде пролета, че снегът си вече отива, иде пролета. Много добре я знаете тази песничка. Сядайте. Няма